Хайде на филма. Жорко тук вече много е пораснал. Наближава още няколко дни да стане на 4 месеца. И много му отиват дрехи с къси ръкавки. Има тумбак. Ей, котенце. И на чорапите му пише нещо за майка му. Днеска пише нещо. Еми, ти вчера така каза. Че за баща му пишело вчера, а днес казваш и вчера пишело. Днеска беше със син чорапи, пише. Той е дядо. Ей, Жорко си има нова прическа. Сериозен е. Понякога се опитва и да издава звуци. Издай някакъв звук, Жорко. Така. Усмивчица има ли? Мама му се радва на дрежките. Не, чух за какво да го облека. И казвай, че имаме дрежки. Но да не им изтече срокът на годност. Какво Жорко каза? Добре.